Записах много отдавна. Щастлива съм, че запя цяла България. Много съм щастлива, че моите песни продължават да ги пеят млади хора. Браво на колегите, браво! Приказката свърши. Надяваме се, че върнахме възрастните с 50-60 години назад във времето. За децата това беше една истинска приказка, която за първи път чуват, но ще я помнят завинаги. Ние ви разказахме всичко това благодарение на безрезервната помощ на фирмите, които в тези трудни времена на криза отделиха от финансовите си средства, за да стане тази приказка истина. Искаме да благодарим за специалното участие на фирма Нектар с търговски представител Орхан Диванов. Също така за участието на фирма Форина с управител Христофор Петров. Наред с тях благодарим и на фирмите Идеал Стандарт Видима АД, Биологика село Дамяново, Октобот и също така за участието на Христо Стойнов и Иван Колев. Нашият празник уважиха господин Йордан Стойков, кмет на община Северна. Думата. Уважаеми господин кмет, уважаеми читалищни настоятели, скъпи самодейци, скъпи жители на Градица, гости и приятели.
Сигурно всеки от хората от моето поколение и по-възрастните има своят спомен за хляба. При мен той е свързан с посещението ми на село, където за първи път съм видял сърпи паламарка, дикания, виялка. Минаме през много спомени, за да ме отведе през далечната 1982 година в Аграрният университет. Така че аз съм тръгнал от хляба и съм свързан с хляба и мога да ви потвърдя, че усещането да видиш как от семето изниква растение, след това то класи, след това се налива със зърно, е наистина символ на неугасващия и на вечният живот. Щастлив съм, че в градица се намериха хора, които организират този празник, за да може най-малките градничани, децата, да знаят, че от хляба по-голям няма, за да знаят, че традициите, за да знаят, че историята на едно населено място, на една държава, на един народ са това, което може да ни приведе към бъдещето. Искам специално да благодаря на хората, които организираха този празник, да ви пожелая още много празници, защото Градица е едно много важно за община Севлиево село, в което всяка година се случват важни с положителен знак неща. Тук не спира да се строи, тук не спират хората да се събират, да празнуват, да общуват. Градица е един от моделите за това как българското село може да бъде съхранено в годините на криза. На всички вас желая хубав празник! Наши гости са още господин Адем Алиев, кмет на село Градица, госпожа Сабия Ходжева, госпожа Мирена Станчева, представители на общинска администрация и директора на основно училище Свети Кирил и Методий, госпожа Румяна Васька. Ръководството на читалището благодари на всички, които се потрудиха да стане този празник. Благодарим на община Севлиево за подкрепата, на самодейците и на всички участници в празника. Специални благодарности отправяме към председателя на инициативния комитет за празника Спомен за хляба, кмета на село Градница Адем Алиев. Той ръководеше непосредствено подготовката и не пожали сили и време да осъществи този празник заедно с вас. В празничния концерт ще вземат участие оркестър и танцори от ансамбъл Гоце Делчев. Участие на известната изпълнителка на македонски народни песни, любимата на всички народни певица Любка Рондова. Николай Панайотов, Петър Петров. Камерна танцова формация. Пожелаваме ви приятни минути с нашите гости, за които споменахме и ви представихме. Водещи за вас бяха Милена Белоева и Преслава Трифонова. Приятно гледане и аплодисменти. Работи. Здравейте! Куцук, куцук. От голямото село София течат до тук два хубаво, сочно село. Простете ми, че съм щупена и не мога да играя хоро, но ще се помъча да ви изпея няколко песни. Благодарна съм, че съм поканена сред вас. Знаете коя съм? Един вика: академик Рондова, кой е навърст? Аз вика: не съм служила войник. Не знам, но знам, че завърших в Прага философско-филологския факултет и научна университета, Карлов университета в Прага и научна информация в Москва. И знам едно нещо. Никога не питай кой набор си, особено като се пенсионер. И има една мисъл. Ние всички знаем, че стареем, но знаем също, че това е единственият начин да поживеем по-дълго. Така че дайте да си стареем. Ама това не ни пречи и да пеем. Всички знаете откъде съм, откъде са песните ми. Аз съм едно от децата, бежанци от гражданската война от 1948 година в Гърция.
българи. Тръгнах на училище в Полша. След 20 години открих семейството, събрахме се и се изселихме в България. И казвам на татко, много бедно тук, как ще живеем? Златна прага е златна прага. И той казва, деца, бедно, ама наше. Не сме родени тук ние. Бедно, ама наше. Кога някой ке те напсува, поне ще го разбереш. Така че, дайте да се приемаме по-български. Една от най-красивите ми песни, която стана мой символ и емблема, даже в Австралия на улица ме нарекоха Смиляна, в Канада ме нарекоха Биляна, но в Скопие пак ме нарекоха Смиляна. 4 деца знам, че са кръстени на тая песен Смиляна. Но спирам до тук. Защо ли? Защото македонците имат, българите бе от Македония, имат една приказка. Море майката, кога те остарам да се хвалам? Така че, преставам да се хвалам. Давай, Смиляна ми се е сгодила в Костур, града голема. Обредна песен от моето село Костурско, Шестево. Сега има, разбира се, гръцки имена, за съжаление. След 57 години отидох, видях разтурената си къща и взех от антрето 12 см ключ, ръждясъл от голямата порта на баба Велика. Настъпих нещо пред прага. Ко мислите? Подковата, но на магарето. Взе ги и се очудих, че те там нямат вторични суровини, благодарение на което аз си донесох тази реликва. Смиляна ми се Армаса. Армаса значи сгодила.
Всеки обича своя край. Не вярвам нито в Канада, нито в Щатите, нито в Азия, нито в Африка, по цяла Европа да